Audi Q7 2006 година с почти всички екстри, обслужен. Вериги, плъзгачи, обтегачи, опръстени, всичко по двигател обслужено преди година и половина. Така че никакви скъпи ремонти няма да ви предстоят. Както казах, Q7 Quattro, черна на цвят. Зимата е невероятно устойчива. Няма преспи, няма сняг, няма лед да я спрат. Външни забележки минимални. Нови летни гуми 20 цолови на оригинална джанта на Audi 20 цолова, плюс още един комплект зимни гуми, които се дават с колата, 20 цолови, много висок клас. Колата е черен металик с почти всички възможни екстри към нея. Както казах, 2006 обслужен двигател, вериги, плъзгачи, обтегачи, вето обслужено и опръстени. Поне 200 000 км няма да има нужда да обслужвате двигателя от такъв тип обслужване. Реални 301 000 км могат да се проверят по ВИН. Много екстри, изключително много екстри. Всичко работи с изключение на сигнализацията за мъртва точка. Може да се оправи. Аз не мога да се занимавам, защото вече си имам Audi A8 2015 година и просто няма да се занимавам чак толкова. Джипа го давам за 7500 евро с гаранция. 6 месеца или 10 000 км. Джипа обслужвам винаги на време. Има абсолютно всички екстри, старт-стоп система, мултимедия, 4-зонов климатроник, музика Bose, работи страхотно, обслужва се на 10 000 км смяна масо 5-2-30, не пуши. Джипа е страхотен. Който се интересува наистина, може да дойде, да го види, да го тества с диагностика, с майстори, нека се дойде, нека се види. Джипа е перфектен. Ако искате да получите повече информация, на телефонния номер, който съм оставил.